Добър вечер! Вие сте с новините на телевизия Шумен. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим акцентите от деня. Паметник на Васил Левски ще бъде поставен на пешеходната алея на булевард Славянски. Това решиха след бурни дебати общинските съветници в Шумен. Гроб в голямата базилика Креплиска стана медийна сензация. Предполага се, че това е гроба на първия български мъченик за християнската вяра, княз Боян. Оскъдна реколта тази година прогнозират специалисти. Заради проливните дъждове през есента се очакват ниски добиви на пшеница и ечемик. След 13 годишни безрезултатни усилия, Шумен най-после ще има паметник на Васил Левски. Той ще бъде поставен в центъра на града, на пешеходната алея срещу военното окръжие. Това реши днес след продължителни дебати Общинския съвет в Шумен. Преди обсъжденията на въпроса за паметника на Васил Левски и мястото, където да бъде поставен, съветниците от БСП поискаха 10-минутна почивка за консултации. Разгорещения спор в залата започна след като стана ясно становището на Комисията по култура, според която паметника трябва да се постави пред военния факултет. Позицията на групата съветници, която подкрепя предложението на администрацията бюста на Левски да бъде на бившата трибуна по алеята на булевард Славянски, изрази Генчо Гатев. Считам, че поставянето на паметника в периметъра на имота на военното училище в някаква степен го прави малко ведомствен. А би трябвало паметникът да е общоградски и да бъде наистина такъв и по своето разположение. Основният аргумент на инициативния комитет и на администрацията против поставянето на паметника пред военния факултет е, че ще се ограничи достъпа на гражданите до него. Военният историк Мишо Йорданов призова съветниците да погледнат паметника с сърцето си и да гласуват по съвест, а не партийно. Днес, когато пускате своя глас, когато пуснете бюлетинката за или против това или онова място, мислете със сърцето си, отговорете на въпросите, искам ли да има паметник вашето. Искам ли този паметник децата ми да го гледат през затворените врати на военното училище или искам и тогава, когато няма тържество, да отида при него и в усамотение да помълча, да поднеса една китка. Каквото на мен е там, където е заместникът на Левски Волов, там е неговото място според нас. Позицията на съветниците от ГЕРБ, които дариха възнагражденията си за издигане на паметник на Апостола, представи професор Добрин Добрев, според който по-големия проблем е в художествената му стойност. По последна информация паметника има 8 копия бюста. Извинявайте, това не е ли Гавра Слески? За да ни излезе по-ефтиничко, първо правим един бюст копия 8. Това да не е графика. И след това, за да е по-ефтино за архитектурната среда, да не вложим средства и усилия пред военното училище, ще го сложим точно на пъпа на града. Професор Добрев уточни, че изразява мнението на експертите и художниците в града. В негова подкрепа се изказаха архитект Сузов и журналиста Милен Маринов. За поставянето на бюстпаметника на Левски на алеята на булевард Славянски пред военното окръжие гласуваха 20 общински съветници от БСП и ДПС. Против беше един, а 14 се въздържаха. Сега към археологическата сензация на деня. Гроб, изидан под купола на свещения кладенец в голямата базилика Креплиска, стана обект на засилен интерес. Предположенията са, че символичният гроб е на първия български мъченик за християнската вяра, княз Боян Енравота. Разкопките се извършват от Националния археологически институт и Шуменския исторически музей. Научният ръководител на екипа археолози е доцент Павел Георгиев. До проучването на свещения кладенец край голямата базилика е финансирано с отпуснатите от правителството 500 000 лева. Точно под купола на кладенеца е вграден изидан от тухли символичен гроб. За него се предполага, че е на първия български мъченик за християнската вяра княз Боян Енравота. Става въпрос за символичен гроб, пак подчертавам символичен, който е в основата на купола. И върху него е изграден купола, т.е. може би може да се свържи именно с Енравота.
но това са предположения, разбира се. След укрепване на купола на кладенеца, гробът ще бъде отворен. Според археолозите обаче е почти изключено в него да бъдат намерени мощи или други предмети. Може да се окаже дори, че гробът е плътно изидан без в него да има погребална камера. Работата на специалистите е затруднена, тъй като куполът е нестабилен и вече е подал на север. Нашата задача е до проучване на кладенеца Язмо, който е всъщност по-радния и свързан с мартирия, който е под алтарната част на голямата базилика. Ние сме с задача да проучим този кладенец и го социализираме. Главната цел на археолозите е да разкопаят кладенеца до дъното му и да достигнат до вода, която според поверията е свещена. Тя ще бъде използвана за ритуалите, извършвани в голямата базилика. Продължаваме с новините. Десетки съборени дървета и клони и повалени електрически стълбове, такава е равносметката след бурния вятър днес в Шумен. За щастие няма пострадали хора и материални щети. Това обобщи специалиста по гражданска защита Красимир Косев. Порвите на вятъра тази сутрин достигаха над 21 метра в секунда. До обед стихията изпочупи клони на дървета на територията на целия град. Първият сигнал е постъпил още в 7 сутринта за изкъртен електрически стълб на улица Софийско шосе до изхода за 5 км. Колегите от КАТ и фирмата, поддържаща уличното осветление, отстраниха стълба от пътното платно. Служителите на общинското предприятие паркинги и гаражи реагираха на над 10 сигнала за изпочупени и опасно надвиснали клони. Отстранени са клони на дървета по главната улица пред читалището в квартал Гривица по улиците Цар Иван Александър, Отец Паисий и Янко Сакъзов. Има подадени сигнали за прекъснати кабели, на електрически кабели. Там е предадена информацията на Енергопро и един сигнал за надвиснала ламарина от обшивката на покрива на банка ДСК. Колегите от пожарна безопасност и защита на населението поеха случая. Щупените клони са отстранени и общинските служители са в готовност да реагират при нови сигнали. По данни на шуменските синоптици, до утре вятърът ще утихне. Още от деня. Правят частичен ремонт на тротуара пред Центъра за социална рехабилитация и интеграция на хора с зрителни увреждания. Реконструкцията е възложена на общинското предприятие паркинги, гаражи и благоустройство. Териториалната съюзна организация на слепите е изпратила няколко сигнала до общината за различни проблеми, ограничаващи незрящите. Ремонтът е част от задачите, които общинската администрация изпълнява по проекти за създаване на достъпна околна среда. Сигналите, получени в общината от Организацията на слепите в Шумен, са за липсата на контрастна маркировка, недобре обезопасени изкопни работи, незатворени отводнителни шахти по улиците и подлезите, неизползваеми подлези, липса на звуков сигнал, зелена светлина и други. В началото на този месец също Съюза на слепите поиска на Цар-Освободител 104, ако не ми се лъжа, да поставим допълнителни колчета, които да ограничат паркирането на моторни превозни средства. Това сме го направили. Разбира се, има и много други случаи, когато сега не мога да изброя всичките безспорно, когато общината е реагирала според възможностите си на конкретни сигнали. Съзнавам, че това по всяка вероятност далече не е достатъчно. Не искам да правя внушение, че общината е решила всички въпроси на хора с зрително увреждане. Това са много специфични действително потребности. Имаме и случаи, когато сме полагали усилия, какъвто е случай, да кажем, с светофара на Симеон Велики и на Васил Дронев, където има звукова сигнализация, която предупреждава хората с зрително увреждане, но за съжаление, хайде да кажем така, има хора, които явно са много любопитни, да не използвам по-остри думи, и които непрекъснато пореждат тия устройства. Отново ще възстановим тази звукова сигнализация. Безспорно такава би трябвало да има на всяко кръстовище. Иван Йонков каза, че на много места са поставени тактилни плочки, които предупреждават, че предстои някакво препятствие или преминаване на пътно платно. Елементи, които облегчават предвижването на незрящите, са включени във всички благоустройствени проекти на общината, увери заместник кметът. Дали това са различни ивици с различен цвят, по някакъв начин се отличават като настилки? Дали това са скосяване на тротуари, които трябва да се преминават пътни платна? Старали сме се като трайна политика да изискаме от проектантите да има такива елементи. Съзнаваме обаче, че сме отдълг към тия хора, защото в един много така усилен период последните години на големи инвестиционни проекти винаги има нужда от допълнителни устройства и
това би трябвало не само ние сега да го изпълняваме, и следващия екип на кмета и следващия общински съвет трябва като постоянна политика да го изисква при останалите или следващите благоустройствени дейности, в които града ще се реализират. По думите на Иван Йонков е необходимо бързо разрешаване на проблем по улица Колюфичето в квартал Тракия, където живеят 9 души с нарушено зрение и не могат да се движат без предружител заради неправилно паркирани автомобили. Общината се ангажира в това отношение, ще бъде ремонтиран бордюра, ще намерим и решение, с което да можем да осигурим една лента зад автомобилите, т.е. между автомобилите и между жилищната сграда, така че вероятно ще го обезопасим и с колчета, така че хора с зрителни увреждания да нямат пряк достъп до автомобилите, нито да има риск от пети пята. В момента общината работи по сигнал на обитатели на блок на улица Деде Агач 1А, според които сградата пропада. Специалистите са установили, че не съществува подобен проблем, а има нарушение в повърхнината на тротуара пред сградата и той ще бъде ремонтиран до края на годината. Общината се ангажира също при обявяването на конкурса за градски превозвач да включи изисквания, подпомагащи предвижването на хора с увреждания. Продължаваме с важна информация за учениците. Обявено е първото класиране след завършен 7-ми клас. В дните от 26 до 30 юни учениците трябва да се запишат в училището, в което са приети, или да подадат заявление за участие във втори етап. В случай, че не се запишат, класираните по първо желание не запазват мястото си. Те могат да се включат отново едва на третия етап, и то при наличие на свободни места. Заявление за участие във втори етап могат да подадат ученици, класирани по второ или следващо поредно желание. Ако не бъдат класирани на по-предно от изброените желания, запазват мястото си от първия етап. Още теми в емисията. Шуменски свещеници са недоволни от начина, по който Варненската и Великопреславска митрополия отпуска средства за ремонт на храмове. Според духовниците върху сумите се начислява лихва, което ги приравнява на обикновен търговски кредит. От митрополията пък определят средствата като възвръщаема субсидия. Някои от местните духовници заявиха пред телевизия Шумен, че търсят спонсори, тъй като финансирането от митрополията е неизгодно. За фрапиращ случай на лихварска дейност в Българската православна църква, в противоречие с устава и каноните на духовната институция, разказа отец Емил. Той разкри, че благодарение на политици и бизнесмени е реставрирана църквата Света Троица в село Дибич. Благодетелите пожелали да останат анонимни. След 2 години ремонтни дейности е върнат облика на православния храм, но... Варненска митрополия с какво ви помогна, с какви средства ви помогна? Значи Варненска митрополия, аз не съм искал помощ от тях, защото нямам тази възможност, нали, понеже ако взема пари от митрополията, там се задължавам във времето вече, нали, чрез във вид на кредит, нали, да върна тези средства. А нашия храм не е толкова финансово обезпечен, за да си позволим, нали, това нещо. Аз, между другото, преди да започна ремонта, имах дълги години, нали, тези задължения от предните свещеници, които са натрупали, трябваше да ги връщам, и това много ми тежеше. И затова в край на краища реших, че за мен е по-важно да намеря спонсори, да намеря благодетели, нали, хора, които имат възможност да помогнат, отколкото да се ползвам от това, което митрополията ми предлага, нали, да вземам средства, с които после трябва да ги връщам, даже се задължаваме с лихва. И за миряни, и за свещенството е повече от ясно, че отецът признава за странна практика в митрополията във Варна. Тази практика няма нищо общо с православната духовност. Лихва и църква са несъвместими неща, сподели за телевизия Шумен директорът на фондация Покров Богородичен Пламен Сивов. За коментар на твърденията потърсихме варненския и великопреславски митрополит Йоан. Имало е практика в епархията да се отпускат някога по-големите суми, да, като възвръщаема субсидия. Тоест, аз ти давам да си направиш ремонт на покрива 10 хиляди и ми ги връщаш същата сума, когато можеш. Това никъде го няма и да ти кажа, много пъти не се е случвало. Ето, минава като... Я върнал, я не върнал. И сега той ще седне да говори път за лихва. Боже, какво нещо. Архиерей, близък до патриарх Неофит, е шокиран от казуса. Нито канонът, нито уставът позволяват да развиваме лихварска дейност в църквата. Категоричен бе той. Продължаваме на тема земеделие.
Силно редуцирани ще бъдат добивите от пшеница и ечемик в Шуменско тази година. Прогнозата е на агронома от областната дирекция земеделие Магдалена Йорданова. Според нея причината за това са лошите метеорологични условия по време на сейдбата на двете култури през есента. Прекалено влажната есен ще окаже силно негативно влияние върху добивите от пшеница и ечемик тази година. Заради дъждовете, земеделските производители са засели нивите прекалено късно. Макар и насажденията да са обработени с торове и хербициди, реколтата ще е доста по-лоша от миналогодишната. Очакваме добивите силно редуциране. Сега колегите пак казват, защото имахме едно наблюдение на есените посеви. Посевите са силно разредени, не са както миналата година. Специалистите от областна дирекция земеделие в Шумен са провели обследване на масивите, резултатите от което не са обнадеждаващи. Когато отидахме вече гъстотата, нали, да ги обследваме, гъстотата е много ниска. Нямаме необходимите бройки растения на квадратен метър. Но аз ви казвам, коя е причината? Това са климатичните условия през 2014 година есента. Все още не е ясно колко по-лоша ще е тази годишната реколта на ечемик и пшеница спрямо миналата година. Точна прогноза за количествата, които ще бъдат добити, ще може да се направи при напредване на жътвената кампания. Още теми в емисията. 770 безработни са постъпили на работа през месец май. Това показват данните на бюрата по труда в Шуменско. Равнището на безработица в областта е 17% и намалява с 0,7 пункта спрямо предходния месец. Работа на първичния пазар през май са започнали 540 безработни. С посредничеството на бюрата по труда от областта 435 души са намерили препитание в реалната икономика. По програми и мерки за заетост на работа са постъпили 230 души. Мястото си на трудовия пазар са намерили общо 146 младежи до 29 години, от които 56 на възраст до 24 години. През май в бюрата по труда от областта са заявени 616 работни места, 553 от тях на първичния пазар. Най-голям е делът на позициите, обявени от работодатели от частния сектор, над 73%. Най-търсени остават работниците в сферата на преработващата промишленост. По данни на Агенцията по заетостта в град Шумен, равнището на безработица през май е 5,5% при 6% за предходния месец. В сравнение с същия период миналата година, регистрираните безработни са с 367 по-малко. Сега към работата на полицията. Инспектори изнесаха беседа пред ученици от духовното училище Ню Вап за вредните последствия от наркотиците. Според статистиката, около 200 милиона млади хора употребяват наркотици най-малко веднъж годишно. Сред тях 25 милиона са наркозависими. Всяка година 200 хиляди души губят живота си от болест, свързана с употребата на дрога. Утре от 13.30 часа в читалище Стилян Челингиров ще се проведе беседа с ученици от училище Трайко Симеонов. Сега нека си припомним най-важното от деня. Паметник на Васил Левски ще бъде поставен на пешеходната алея на булевард Славянски. Това решиха след бурни дебати общинските съветници в Шумен. Гроб в голямата базилика Креплиска стана медийна сензация. Предполага се, че това е гроба на първия български мъченик за християнската вяра, княз Боян. Оскъдна реколта тази година прогнозират специалисти. Заради проливните дъждове през есента се очакват ниски добиви на пшеница и ечемик. Следват прогнозата за времето и спортните новини. Останете с телевизия Шумен.